Добро утро на 17 август, сряда, от мен Симеон Иванов, Ангел Бончев, Тодор Беров, както и редакторът в днешното предаване Кристиан Гаров. Днешният ден е специален за предаването ни, тъй като рожден ден празнува Христина Христова. Така че, Христина, от мое име и от името на целия екип ти желая да бъдеш здрава, ти и всички около теб. Бъди щастлива и не забравяй да бъдеш удовлетворена от всичко постигнато в личен и професионален план. Честит рожден ден! И към темите в предаването ни днес, ето една част от гостите и акцентите. Инфлацията на годишна база чупи нови рекорди, въпреки успокоението в ръста и през последните месеци. Как да излезем от омагьосания кръг на намаляваща покупателна способност и ще се увеличат ли осезаемо доходите? Специални гости веднага след новините в 8 ще бъдат синдикалиста Мика Зайкова, икономиста Георги Вуджев и Щерю Ножаров от Българска стопанска камара. Ще говорим и за политика, разбира се. Остава ли на масата възможността за съвместно явяване на изборите от страна на Продължаваме промяната и Демократична България? Какви са плюсовете и минусите от подобно обединение? И това ли е начинът двете формации да вземат първото място на изборите? Антонета Цонева от Да, България ще бъде при нас. Има ли риск да плащаме по-високи цени за парно през зимата от вече обявените такива от КЕВР? Ще влоши ли допълнително финансовото състояние на родните топлофикационни дружества предстоящият отоплителен сезон? Отговорите на тези изключително важни потребителски въпроси ще очакваме от Кремен Георгиев от Асоциацията на топлофикациите у нас. Пробив в съвместната историческа комисия между България и Република Северна Македония. Какво са се разбрали още през 2019 година историците за някои светли личности от нашата история? Защо го научаваме чак сега и най-вече ще влязат ли тези формулировки в учебниците или ще бъдат използвани само за така наречените съвместни чествания? Професор Иван Илчев от съвместната историческа комисия ще бъде наш специален гост. Очаквайте и анализа на политолозите днес. Може ли предизборната кампания да промени вътрешно политическата динамика у нас и какъв парламент ни очаква? Коментарът и прогнозите днес ще бъдат дело на Боян Балев и Любомир Стефанов. Някои региони на Европа са обхванати от безпрецедентна суша, което води до криза с водата. Дори и без климатични фактори обаче, на места у нас, знаем, водната криза е ежедневие и днес ще обърнем внимание на язовирите и тяхното състояние. Гост по темата ще бъде бившия министър на екологията Емил Димитров, ревизор. И така, Ангел Бончев стои зад новините в предаването ни и днес. Какви са водещите акценти в сряда сутринта? Ще разберем от него. Добро утро, Ангеле. Добро утро, Симеоне. Добро утро и на нашите зрители. Разбира се, водещата тема, която ти съобщи, е и водеща и в новините. Националната статистика отчете рекордна инфлация за последните 24 години. Още подробности очаквайте след малко. Сменят ръководството на Булгаргаз. Кои са новите лица там? Ще разберете след малко. Намалиха изолацията и карантината за заразените с COVID-19 и техните контактни. А какво е състоянието на двете деца, които бяха пострадали най-тежко при катастрофата в неделя с сръбския автобус на автомагистрала Тракия? Ще разберем в пряко включване в новините ни в 8 часа. Останете с нас. Благодаря ти, Ангеле. Темата, свързана с ръководството на Булгаргаз, ще засегнем и с някои от събеседниците ни днес. Но сега, тъй като хладното време навън бързо си отиде, очакват ли ни нови горещини в следващите дни? И по-специално, какво ни очаква днес като време? Отговорите от Тодор Беров. Добро утро, Тодоре. Добро утро, Симеоне. Добро утро на всички наши зрители. Да, хладно е навън, но слънчево време ни очаква днес. Температури почти навсякъде около и над 30 градуса. Времени увеличение на облачността се очаква след обед, но само на изолирани места ще превали и ще прегърми. Къде? След малко в прогнозата. Очакват ви два качествени часа в ефира на Българската национална телевизия, които сме подготвили за вас с Кристиан Гаров. Започваме. За рекордната инфлация и доходите на българите. Анализ на Мика Зайкова, икономистът Георги Вълджев и Щерю Ножаров от Българска стопанска камара. Ще има ли коалиция между Продължаваме промяната и Демократична България? Гостува Антуанета Цонева. Очаква ли ни ударно поскъпване на парното през зимата? Коментар на председателя на Асоциацията на топлофикациите Кремен Георгиев. За пробива в историческите спорове между България и Република Северна Македония. Професор Иван Илчев.
Здравейте отново. Стартираме днешното ни предаване от Югозападна България поради недоволство на жителите на санданските села Катунци и Златолис. Причината е забавеният ремонт на пътя между двете населени места, който заради недостиг на средства може и да не бъде довършен. Още за недоволство на хората в района и има ли къде да се намерят още средства? С отговорите сега включваме Алими Санков. Добро утро, Али. Добро утро от въпросния път между селата Катунци и Златолист. Както сами можете да видите, от 7-километровото трасе, чието ремонт е започнал само преди година, асфалт има само на около 400 метра. Както виждате и зад нас недоволството на хората на двете села, най-вече на тези на Златолист. Нека чуем техните искания и от кога те чакат този ремонт. На госпожа Аврамова казвам добро утро. Вашата къща се намира до този път. Да. Кажете какви проблеми? Проблема е много голям. Минават коли непрекъснато и прах колкото се искаш. Всичко са, масите непрекъснато са в прах, дрехите като перем. Изобщо е много лошо. В Златолис се намира и храма Свети Георги, където живява лечителката преподобна. Стойно много туристи има. Да, има. Пътя е проблемен. И за туристите е проблемен. Да, наистина е проблемен. Обещаха, че ще сложат асфалт, още не са го сложили, а това за нас е голяма мъка, да дишаме прехоляците на Златолис. Аз лятото идвам тук по 5 месеца, но хората, които живеят, просто не ги виждам как ще карат с този прахоляк. Госпожа Атанасова е една от жителките на Златолис, която цял живот е тук. Госпожо Атанасова, кажете как... Почти не е невъзможно. Ние живеем толкова хора в селото, че се броиме на пръсти. И ни се налага често да ходим на лекар. Обаче ни е невъзможно по този път да стигнем до лекар и боледуваме често по-често и по-често, дори ако не се разплача, ще разкажа няколко случки, които биха трогнали всеки човек. Кажете една. Ами една от тях е при нас на настани да живее грък, отглеждаше пчелички, фургон му беше по край пътя. Не се мина много време, почна да кашля силно този човек. Един ден го намериха до кошарите, паднал, умрял от силната кашлища. Откъде? Откъде дойде тази кашлища? От огромните прахоляци, които се вият чак до небето. Не можем да дишаме, задушаваме се. Друг човек и той така. Намериха го, паднал до мрежата. Друга жените горе, бледа. Мислите, бледа, че това е от прахта от пътя. От да отидем и към зам кмета на община Сандански. Господин Дончев, доброто. 4, малко над 4 милиона са отделени за ремонта на този път. Трябва да е готов, казват хората, до октомври тази година. В момента няма ремонтни дейности. Защо? Значи договорът е подписан на месец 6-2021 година. Срока на договора е 400 дни. В момента горе-долу земните работи са приключили на 100%. Предстои асфалтиране, полагане на асфалтовата настилка. Фирмата изпълнител месец 4 е внесла предложение до общината за искане допълнителни средства, по-точно анексиране на видовете работи, които значително поскъпнаха през последните месеци във връзка с инфлацията, войната и така нататък. Това са основно асфалта, мантинелите, маркировката и пътните знаци. Община Сандански е направила предложение до Министерството на финансите за искане на допълнителни средства за допълнително финансиране. Както предполагам, знаете, има направени промени в закона за обществените поръчки, което дава възможност евентуално анексиране на такива договори, които... Само кажете, моля ви, 4 милиона са отделени, на 400 метра има само асфалтова настилка. Колко пари са похарчени до тук от тези 4 милиона? Някъде около 1 400 000. Само за 400 метра асфалт? Не, говорим и за земните работи. На целия път. Цялото трасе е готово, положена е трошено-каменната настилка и предстои отпочване на асфалт. Тези хора искат конкретни обещания. Могат ли до октомври да имат готов път? При евентуално подписване на анекс до октомври фирмата дава гаранция, че ще приключи с асфалтовите работи. Тоест пак не е сигурно. Еми предполагам, че ще се договорим с фирмата и ще бъде изпълнено. Надежда, по-скоро това. Надеждата остава у жителите на Катунци и Златолист, а ние ще продължим да следим ситуацията.
Много ти благодаря, Али. Пореден срамен случай. За пореден път просто очакваме да се разреши казуса. Ще очакваме още подробности по темата от теб в скоро време сега. Отваряме тема, за която ще говорим в следващите минути на предаването ни. Става дума за липсата на вода в някои региони на страната ни. Започваме с община Своге, където положението е бедствено. Над 12 000 души са без вода за неопределен период от време. Рибата в развъдниците е умряла, но причината за всичко това е пресъхнала река, а още подробности след сега от Илия Богданов, който е заместник кмет на община Своге и главния комисар Николай Николов, директор на дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Добро утро, господа! Да започнем първо с описание на ситуацията към момента. Кои села са в бедствие? Добро утро на зрителите на БНТ. Второ денонощие на територията на община Своге, в град Своге, село Искрец, село Свидния и части от село Церово с около между 13 и 15 хиляди човека. Второ денонощие няма вода поради изчезване на водата от речното корито. Най-вероятно е от разместване на земни пластове. В тази ситуация кризисният щаб предприе организиране на доставка на питейна вода с водоноски и от днес започваме на 24 пункта доставка на бутилирана вода за населението. Но с това проблема няма да бъде решен. Очакваме от отговорните институции, които са сезирани своевременно, по-спешност и неотложност да се предприемат хидрогеоложки проучвания и сондажи, защото трябва в близките часове да се вземе такова решение, тъй като ако това не се предприеме, кризата ще се превърне в хуманитарна. Хората имат нужда не само от питейна вода, имат нужда и от вода за други нужди. Изключително е тежка ситуацията. Правим всичко възможно, което може общината със своите ресурси в този момент да направи, но очакваме решителната намеса на държавата в лицето на ВИК София област и ВИК холдинг. Вчера разбрахме, че се предвижда или вече е започнало изграждането на магистрален водопровод. Кога се предвижда да се случи това и да бъде завършен той? Необходимо е и подмяна на довеждащия водопровод, който е от около 11 км, така че тези неща те не могат да се случат за часове. Ситуацията е наистина много тревожна, много тревожна и се налагат мерки дори в следващите часове. Това, което може да се подключи към водопреносната мрежа, е крайно недостатъчно и няма да може да реши въпроса. Необходима е поспешност, пак повтарям, хидрогеоложки проучвания и сондажи веднага, за да може да се преодолее този проблем. Ние не знаем тази река дали ще потече, кога ще потече и с какъв дебит. В момента се контролира параметрите на притока, което не се променя от 30 литра в секунда, което е крайно недостатъчно при обичаен обем на притока от 130 литра в секунда. Предполагам и главният комисар Николай Николов е при вас и бихме искали да го попитаме какви са решенията, които кризисният щаб е взел вчера след своето събиране. Главен комисар Николов е на терен поради необходимост, е на терен. Така, в такъв случай въпросът е към вас, също имате информация. Да. Въпросът, ако обичате. Решенията на кризисния щаб от вчерашната среща? Решенията на кризисния щаб е на първо време да подсигурим вода за гражданите. Това сме го направили. В днешния ден сме организирали 24 пункта за доставка на вода. Изказваме благодарност на всички кметове, които чрез Националното сдружение на общините ни помагат в този момент. Столична община, Гоце Делчев, Долна Баня, Дупница, Гоце Делчев, Пловдив. Изключителни благодарности. Очакваме и други общини да ни помогнат в тази ситуация. Призоваваме и други хора, които имат възможност да ни подпомогнат с вода, защото това са между 13 и 15 хиляди човека, които в момента се стремиме да им осигуриме само вода за пиене, но хората е необходимо да ползват и за други нужди. Да, много финален въпрос. Очакваме решителна намеса на държавата в тази ситуация, в което не се съмняваме.
Да, господин Богданов, и за финал ще ви помоля за кратък отговор. Остава ли водеща причина за присушаването на реката подземно срутване, т.е. няма човешка намеса, и също така загубили ли са собствениците на рибарници цялата риба, която са притежавали? Не, за човешка намеса не може да става на въпрос. Най-вероятно, казвам най-вероятно, това са срутване на земни маси. Това е според нас причината. Естествено, могат да бъдат разглеждани и други версии. Да, хората, които имат бизнес с риба, претърпяват значителни загуби от рязкото спиране на водата. Наистина, това е природен катаклизъм, пред който сме безпомощни, но само с помощта на държавата може да се справим, и то в близките часове и дни, тъй като сме пред хуманитарна криза, ако не се вземат адекватни мерки. Много ви благодаря. Илия Богданов, заместник кмет на община Своге. Чухме вашия призив за държавна помощ. Надяваме се да го получите още в близките часове, както споменахте. И сега още за регионите с проблеми с водата. В област Велико Търново над 20 населени места са на воден режим това лято. Причината на някои от тези места се крие в остаряла водопреносна мрежа, на други липсата на достатъчно дебит в местните водоизточници. Какво е решението на тези проблеми и какви мерки са взети до момента? Това очакваме да разберем в следващите минути. От Мирела Дончева, която е там. Добро утро, Мирела. Здравейте, Зорница Илиева съм аз, заедно с областния управител на област Велико Търново. Направо на въпроса, господин Гогучко, здравейте. А какви мерки вземате, за да се реши проблема, и възможно ли е това да се случи? От снощи, да кажем, новината в община Свищов обявиха бедствено положение. Добро утро. За да отида към какви мерки ще бъдат предприети, аз искам да се върна къде, от кога започва този проблем. Проблема с безводието на една немалка част от населените места в областта не е от тази година, не е от миналата година, не е от преди 5 години, само че той всяка година се задълбочава. Област Велико Търново като населени места се снабдяват около 60% от населените места от язовир Йовковци, а останалите населени места от собствени водоизточници. Общия проблема за всички населени места – амортизираната водопреносна мрежа, по която общините в годините назад работят, подменят, но количеството на тези здравопроводи е доста голямо, се работи по въпроса. За населените места, които имат собствен водоизточник, те са и проблемните населени места. Те са основно териториите на община Свищов, Павликени, частично община Елена и отделни населени места в останалите общини. Извинявайте, че ви прекъсвам. Това ние го знаем, защото това лято го повтаряме непрекъснато. Това обаче въобще не помага хората да имат вода. Кризисният щаб при нас в област Велико Търново, чухме преди малко в Своге, доставят питейна вода. Тук какво се случва и какво правите по същество за хората? Към настоящия момент е осигурена питейна вода в село Караесен. Днес ще проведа среща с представители на общините Павликени, Свищов и ВИК, да видим какви са възможности да се осигурят водоноски, които да осигурят на първо място питейна вода и вода за битови нужди. Ще се обърна и да запозная какви са възможности помощ да окаже Националния военен университет. Тук направо колегите ви от Своге говорят, че тази криза, това бедствие може да се превърне в една хуманитарна криза голяма, защото хората, ние нямаме нужда само от вода за пиене. Това може да доведе до една камара проблеми и вероятно вече това се случва. Генерално в някакво обозримо бъдеще може ли това да се реши? Възможно е да се реши, но пак се обръщам назад във времето. Необходимо е време. Колко време според вас е необходимо? Слушат ни сега хората и чакат да разберат какво би станало, за да... Ако кажа след 2-3 месеца, ще излъжа. 2-3 години. Въобще, може ли това постъпателно се превърне в основния проблем на България? Ама това, което го обсъждаме за област Велико Търново, ако минете през останалите области, във всяка втора област го има. Това е един проблем, който касае почти територията на цяла България.
и не може да се решава всяка област по-отделно. На парче. Тоест, днес в Павликени, утре в други градове, а може ли в същото време да кажем, че в България вода, газ има, жадни може да ходим? Скоро всички. Много точно определение на проблема. Но поне в област Велико Търново, като изключим, нали, липсата на водоизточник в някои населени места, то като язовири, ние сме, може би, областта с най-много вода в язовирите. Вие много добре знаете язовир Йоховци, но той не охваща територията на цялата област. Знаете за една идея за Александър Стамбулийски, който от нужди за поливане на селско стопанство да се използва за питейна вода, не трябва да се отхвърля и този вариант. Това да бъде финала ни, господин Огучков, това не е никакъв финал, едно отворено изречение оставаме. Тази идея сме разказвали в нашето предаване сутринта на областния управител, който беше преди вас. Вие бяхте преди него, сега се връщате. Още докато държавата се натъмани, хората явно ще трябва да карат на водоноски и да се молят в един момент да дойде ред в държавата, така че да се реши един от основните, а може би и най-сериозния проблем, проблема с липсата на вода в цялата страна. Благодаря ви за това участие. Ние ще следим темата. Започват и дарения в много населени места. Млади хора се организират да носят вода на възрастните хора по селата и това ще следим. Това е темата, проблемната тема номер едно и за нашата област. Много ти благодаря, Зорница. Да, когато очевидно има дефицити в управлението на водните ресурси в държавата, се намества гражданското общество, както разбираме от теб. Ние продължаваме темата след секунди с Емил Димитров, ревизор, който вече е при нас. Преди това кратка реклама. Останете с програмата на БНТ. Въпросите с сушата и режимите на водата в Западна Европа поставят отново въпроса за това доколко ние в България сме готови да посрещнем климатични аномалии, тъй като дори и без такива виждаме, имаме своите проблеми в осигуряването на водата. Състоянието на язовирите е една от вечните теми у нас и днес ще я коментираме с Емил Димитров, ревизор, бивш министър на екологията, съвсем неотдавна. Добро утро, господин Димитров. Добро утро на вас и на всички зрители. Господин Димитров, създава се едно чувство или възприятие у нас, че сякаш язовирите ни са в двете крайности. Или са критично ниски, или са опасно пълни. Има ли такъв елемент? Можем ли да генерализираме така или просто винаги се сещаме за тях, когато нивото им е опасно? Така е. Когато няма вода, хората изведнъж разбират, че я няма и почват да казват къде е държавата. Когато я събираш и изведнъж пък се излее страшно много вода в водосбора, те почват да преливат. Но те преливниците са облекчителни съоръжения. Те затова са предвидени. И във всяка мивка вкъщи, във всяка вана имаш един преливник, която като се качи водата трябва да прелее. Тази година язовирите са пълни. Дедо Боже се е смилил над нас. Последните две години имаме вода, преди я събирахме много трудно. Но, ако мога да кажа генерално какви са проблемите, ние нямаме единен контрол върху водоизточниците. Значи, част от язовирите се стопанисват от НЕК. Негови интерес е да са пълни и когато му трябва за ток спешно, да може да ги ползва. Без да се съобразява с земеделци или с питейно-битовото. Нормално е. ВИК има собствени, той има друга част от стопанисва от язовирите. Той пък се стреми да си ги пази само за питейно-битово и ако може да не дава на земеделците. Те понякога са смесени язовирите. Служат и за поливане, служат и за енергетика, служат и за питейно-битово. Напоителни системи, предимно тези, които са за напояване язовири, много малко от тях са за енергетика и за питейно-битово, те пък имат свой интерес. Цяла година да я събирате, да я пускат лятото, за да има за земеделците. Общинските съвети пък контролират минералните извори и там вече е на приятелска основа. За този хотел ще дам, за другия няма. Така че нямаме единен контрол. Разпръснато е между различни. Нямаме единен контрол, трябва да има единен контрол. Закона, който дава правомощия на екологичното министерство да разпределя водния ресурс върху тези 52 язовира, до някъде дава възможности, но не знаете какво е лятото, когато няма вода. Един ден идват земеделците дай за поливане, на другия ден идват други земеделци и казват оставете водата, за да си гледаме рибата, на третия ден идват трети хора и е чудо.
Така, липсата на инвестиции. Това е огромният проблем. Всеко едно ВИК, за да направи ремонт, трябва да харчи пари. Харчи ли пари, това трябва да влезе в цената на водата. Стигаме до общинския съвет, който трябва да вземе решение за цената на водата. Той каза, а не, съкращайте заплати, оптимизирайте. Не даваме пари и не даваме възможност да се дигне цената на водата. Една кола, като не ремонтираш 10-15 години изобщо, еми в един момент защо спря колата и къде държавата да ми купи нова. И разбира се, да разделим условно. Имаме повърхностни водоизточници, които вече в голямата си част сме унищожили, и едни подземни водоизточници, които все още са съхранени. И аз така съм казал в Народното събрание. Подземните водоизточници са водата на нашите деца. Нашето бъдеще. Ние трябва да я пазим. За съжаление, имаме рудници, хвостохранилища, уранови мини, които рано или късно ще замърсат. Имаме реки, които три града имат пречиствателни станции, имат 300 села след тях или 30 села, директно заустват в реката. Разбирате, че реката, този повърхностен водоизточник, го няма. На много места се опитват да хванат водата преди да влезе в основната река. Ето, Свогията е водосборена река Искър, но я хващат преди да е влязла в реката. Навсякъде е така. И сега, какво ни трябва? Единен контрол и инвестиции. И разбира се, резервни водоизточници. Хубаво е обаче, всеки град, като му кажеш, дай сега преди имаме резерва в случай на криза, казва, е, толкова години сме карали така, айде ще минеме и то мандат без. До момента, до който го закъсат и тогава се намират чудотворци. В Перник един беше открил едни пещери, едни подземни източници, ще водопади от ръки. Няма такова нещо. Друг беше казал, че се отваря язовир и водата изтичала на 5 години един път. Сега в Своге ще се намерят страшно много хора, които тук има един страшен извор от деда го помна, от баба го помна, не може ли да го списва към основния водопровод, да се направят връзки и сондажи, за да може да се захрани. И да ви попитам, кои от, особено от времето, в което вие сте били министър, има ли в критично състояние язовири и водоеми? Има ли за какво се притесняваме, тъй като данни от миналата година, изнесени от служебните правителства, ако не се лъжа, говорят за 400 язовира, които се нуждаят от спешен ремонт. Сега, че ние не сме си ремонтирали язовирите от страшно много години, това мисля, че никога не би трябвало да го изненадва. Това, че на напоителни системи каналите не са ремонтирани от страшно много години, никой не трябва да изненадва. Но тук отиваме в политиката. Няма пари, оправите се сами. Ако направят ремонт, дайте пари да дигнем цената за земеделците. О, не дейте, не може, това е политика, те няма да гласуват за нас за изборите. Същото е за цялата система. Давам пример с Шумен. Те са си захранили града, имало достатъчно водоизточници, до момента, който са решили, че се захранят от един язовир и са унищожили всички останали водоизточници. Сега къде е държавата да ни направи нов водопровод? Защото е най-лесно да чакаш на държавата. Своге също. Те имаха теч, който половината им вода течеше в реката години наред. Но не можеха да го отстранят, защото нямаха пари за инвестиции. Сега в момента те нямат пари. И казват къде е държавата, за да ни направи довеждащо водоснабдяване. Ще изваждат баби, дедовци, колко им е трудно, колко им е тежко, за да може държавата да се ангажира. Това, което е много важно да се знае, наистина го закъсваме с повърхностните водоизточници. Аз съм бил в условия на криза, когато и Перника нямало вода, и Ямбол, Сливен, Елхово. Какво представляват те това за реки, сондажите, за малки водоеми? Сондажите, които са, пада водата непрекъснато надолу. Ние сме карстов район. Ние имаме огромен проблем. Наличните водоизточници почват да пресъхват. И затова трябва много да пестим подземните, а също така част от язовирите, които са за напоителни системи, са съответните пречиствателни станции, трябва да се направи така, че да доведат вода до гражданите и това е бъдещето. Ние все повече язовири, предвидени за напоителни системи, ще ги ползваме за питейно-битови. И трябва да пазим подземните, за да не се налага след време да нямат вода децата ни. И в крайна сметка, има ли в момента язовири, които са в опасно или критично състояние, нещо, което да ни притеснява? Не, нямаме. Язовирите ни, 52 значими язовира, които са в България, може да ме питате за който иде от тях. Бюлетина, който съм извадил от 16-ти е 619 номер. Това е бюлетин, който аз съм създал, когато съм отишъл в министерство, за да се знае всеки ден какво е състоянието на язовирите и всеки един гражданин да влезе и да може да го провери. Те всичко друго сринаха, но този бюлетин остана. По отношение на тези 400 язовира, много се забавлявах, когато слушах, че нали, било направена проверка, един кубик бетон струвал 100 лева, а те го били направили за 120. Виждате ли как ощетява на държавата? Спираме всичките тези неща и ще го направим по-ефтино. Кажете ми в момента по-ефтино, дали ги правят тези язовири или не? Не, дори не се ремонтират. Много малка част от тях. От тези 400 можеха 10-15 се ремонтират едната година, 10-15 и за 10 години да го решим този проблем, не се решава. Имаме хубави язовири, имаме и недостатъчно хубави язовири, но ние построеното по време на комунизма не стопанисваме. Имаме остаряла мрежа,
огромни загуби, дори има вода, тя половината изтича и в крайна сметка трябва един контрол. И споменахте един контрол и стопанисване относно състоянието им. Какво да кажем обаче за качеството на питейната вода? Сега виждаме язовир Стамболийски, например, поради ниско качество на водата не може, тя не става не питейна. Ама тя язовир Стамболийски не е предвиден за тази цел. Той язовир и тича, не е и камчия, не е, но както виждате се стана. За напоителни дейности ли са предвидени? Какво става? При язовир Камчия, примерно, е направена една огромна пречиствателна станция. Най-голямата на Балканския полуостров, преди да се построи Софийската, която захранва цялото Черноморие, Варна и Бургас. В Шумен обаче е по друг начин. Те са се закачили за един земеделски язовир Тича, след което всеки град си направил своя пречиствателна станция, качва нагоре-надолу ток. И ето, примерно, Камчия, 100 км водопровод до Варна, 100 км до Бургас, няма помпи. По другите градове трябва помпи, когато трябва да прескочиш дадена планина и това оскъпява. Нямаме такива критични, но тези язовири са земеделски. Те са предвидени и част от тях за ток. Те са предвидени за други цели. Сега трябва да се направи пречествателна станция, за да може да се захрани с чиста вода. То не става за два дена и те го разбират едва, когато няма вода. Огромен проблем на цяла България, както ви казах, са подземните и замърсените повърхности. Нямаме резервно водоснабдяване, но всяко едно резервно е цена. Цената трябва да влезе в цената на водата, всички са против. И едва когато няма вода, се почваме. Дайте един тук да направим наново, извънредно, държавата да ни построи много бързо. Сега ще сменим темата в финалната минута на разговора ни. Това, което извеждаме, е, че проблемите са комплексни. Няма единен контрол. Общините не искат да инвестират и да качват цените за битовите потребители. Но към другата важна тема. Оправдано ли е според вас решението за спирането на проекта за автомагистрала Струма? Питам ви отново в ролята ви на бивш екологичен министър, тъй като това е в компетенциите на министерството. И там е много лесно. Има два варианта. Един е да се направи един безкрайно дълъг тунел, не че не е невъзможно, но в края на този тунел достигаме до бивши сондажи, където се оказало, че имаме родни находища. И то уранови. Когато ти стигнеш до едно такова находище, всичките машини, с които си работил, и всичката земна маса, тя е няколко милиона тона, те са примерно над две хеопсови пирамиди, 6 милиона тона, трябва да намериш място в България, да се надявам по-близо, където да ги сложиш тези на депо и да седат във веки веков заедно с машините. Тоест, ти го започваш с една проектна стойност, той ще струва многократно по-скъпо и не се знае кога ще бъде завършен. Другия вариант е този, който е предложен. Има лобите, които искат да се премине към тунела, за да може и определени фирми, предполагам, да спечелят точно те да го правят. Хубава поръчка, дълги години ще взимат пари и то много. Има и други, които казват, че проблемът е преодолим. Според мен, в последния момент това нещо да се решава, беше изключително политика да се харесаме за изборите, да се харесаме на определени кръгове. Не трябваше да става по този начин. Не е оправдано. Не е оправдано. Аз лично не бих го направил никога. Бих викал всички експерти, бих поискал пари, за да се направи тази оценка, всички защитни мерки да се приложат. Далеч съм от мисълта да не се прилагат. Но в крайна сметка човешкият живот е по-важен от всичко. Изведнъж да изтикваш каквито и да е доводи и да сложиш нещо, което може да стане след една година и ти да го кажеш, ще го направим след 20 години, ще ни струва 10 пъти по-скъпо. Ми ние с тези пари можеш да оправим половин България след това. Мисля, че тук има игра на лобита. Лично впечатление. Благодаря ви за този разговор. Ние продължаваме след секунди, като ще говорим за газ, топлофикация и енергетика. Останете с нас. И здравейте отново. От ден на ден се чудим какво ще става с доставките на газ за страната ни и респективно с работата на топлофикациите. Ще стигне ли газа за тях? Ще струва ли по-скъпо отоплението следващата зима? И още и още. Днес ще говорим по тези теми с инженер Кремен Георгиев, председател на Асоциацията на топлофикационните дружества. У нас добро утро. Добро утро. Преди основната ни тема да обсъдим водещата такава и най-актуалната, смяната на ръководството на Булгаргаз. Какво налага според вас тези промени? Оправдани ли са? Аз, например, не мога да знам защо беше сменено ръководство на Булгаргаз, защо точно по този начин, защо точно с тези хора. Предполагам, че старите не са си свършили работа както трябва. Бяха ли коректни старите към топлофикациите, в частност? Те по принцип коректността е в обратната посока. Топлофикациите дали си плащат газа е коректното. По принцип работа на ръководство на Булгаргаз е да осигури доставките. Но, както виждаме, това на практика не изглежда да се е случило, тъй като постоянно говорим за липса на количества за месеците, примерно октомври, ноември, декември и така нататък, което означава несвършена работа.
което означава, че може би смяната на ръководството е оправдана. В този смисъл, да. А ще доведе ли според вас до промяна в цените на газа това ново ръководство? Може ли, тези процеси да се влияят от хората, които управляват дружеството, или става дума изцяло за международни процеси и пазари? Би трябвало до известна степен да влияе ръководството, в смисъл такъв какви... Откъде ще намери газ? Как ще се договори и така нататък, и с кого? Това зависи от ръководството. Естествено, международните борсови цени и така нататък имат решаващо значение в случая, но все пак има някакъв толеранс, който може да се обере от което и да е ръководството. Сега, основен въпрос, когато говорим за топофикациите, е дали те ще искат нови увеличения на цените и от кога? Процедура в нормативната уредба за искане на нови цени извън на регулаторния период или вътре в него, по принцип няма. Топлофикациите подават заявления с така нареченото искане за цени към 1 юли всяка една година, тъй като регулаторният период продължава от 1 юли до 30 юни следващата година. В този период нормативната уредба е предвидила промяна на цените един път, което е на практика по преценка на КЕВР, т.е. КЕВР трябва да се самосезира. Ако параметрите, които са заложени в първоначалните цени, които са прогнозни на практика, не се случат, както и в случая, тъй като 120 лева цена на газ беше заложена в цените на топлофикациите от 1 юли, тя вече е 300. Предстои отоплителен сезон, който по принцип дига цените заради по-високото търсене на газа. Така че вече е явно, че тези параметри не са се случили. За да изясним за зрителите, цените на отоплението се формират на годишна база целия сезон с данни от предния и с прогнози за следващия. По-скоро. Има ли обаче механизъм те да бъдат актуализирани в течение на сезона поради ръст на цените на отоплението? Да, ментално от 1 януари, тъй като цената на газа вече е три пъти на практика по-високо от тази, която е заложена в цените на топлофикациите. Така че, но затова трябва да се самосезира КЕВР, т.е. по процедура той трябва да служебно да промени цените. Т.е. до 1 януари ползваме фиксирани цени и те не могат да бъдат променени поне за този период. Но за да функционират рентабилно топлофикационните дружества, от какво увеличение се нуждаят те на цената, тъй като видяхме Булгаргаз се увеличи и КЕВР потвърди с 60% за август и искат, ако не се лъжа, 6% за следващия месец. По принцип, повишаването на цените на топлинната енергия не е единствения вариант за оцеляване на топлофикациите, тъй като, както знаем, до май месец, от декември до май месец тази година, действаше система за компенсация на високата цена на природния газ, както беше и за тока, но за тока продължава да действа, за газа беше спряна към май. Така че, ако се възобнови тази система, за която естествено трябва да работиш парламент и правителство, тогава дори може да се стигне до непромяна на цените на абонатите, или като крайен вариант говоря, или промяната да бъде несъществена. Производство на електроенергия е друг начин за техен приход, но знаем, че не всички се възползват в пълна степен. Например, Топлофикация София, каква електроенергия произвежда? Всички, които имат съоръжение за производство на електроенергия, произвеждат колкото се може повече, защото наистина това е спасението, но в крайна сметка тези съоръжения имат определен капацитет, който не може да се надхвърли. Тук вече е въпросът кой колко съоръжения има и какво е съотношението между производството на топлина и електрическа енергия. Защото производството само на топлинна енергия при тези цени на газа, това означава, че принцип, ако вкарваш 300 лева газ за мегават час в едно производство на топлинна енергия, произвеждаш само топлинна енергия, при едно КПД 90%, това означава, че автоматично 1 мегават час топлинна енергия трябва да бъде по-скъп от 300 лева. И в тази сложна енергийна и газова ситуация, каква е съдбата според вас на столичната топлофикация? И по принцип всичко зависи от цените, които ще се определят, нали, на двата и продукта, ток и електричество. Това естествено важи за всички топлофикации. Тъй като просто съотношението в Топлофикация София между производството на топлина и електрическа енергия е лошо. То в много повече топлина енергия трябва да се произведе, отколкото могат да произведе електрическа. Тук вече влизаме в производството на чисто топлина енергия с водогрени котли, което е губещото. В останалите топлофикации на практика това съотношение едно към едно, колкото ток, толкова и топло, което естествено предвид разликата в цените. Цените на тока са преференциални за топлофикациите. Това ги спасява до голяма степен, но пак не може да ги спаси съвсем при
настояща цена на газ. И предвид вече така или иначе колосалните дългове на топлофикация София, какви са очакванията ви? Ще натрупа ли тя още и колко задължения през идващия отоплителен сезон? Колко ми е трудно да кажа, но през следващите месеци да не натрупа задължения не е възможно. Тоест тя ще натрупа. Но не знаете в какъв размер? Не. Няма как да се прецени. И в крайна сметка, подсигурен ли е в момента газа за топлофикациите или това трябва да се случи в следващия месец? По принцип не е добре, че трябва да се случва месец за месец, както вече стана традиция, тъй като на практика отоплителен сезон не е един месец, не е два. Тоест, ако един път ни се случи, другия път не ни се случи, хубаво ще имаме газ два месеца. Третия месец пак е отоплителен сезон. Ако за третия месец не се случи осигуряването на газ, наистина ще стане много зле, тъй като газовите топлофикации нямат с какво да заменят изцяло газа. Тук, там дори да има някое съоръжение, примерно с биомаса в газовите топлофикации. Това е една доста малка част, която помага, но не може да замести газа в никакъв случай. Прави ли се според вас всичко за решаване на газовата криза в момента? Това, което виждаме като резултати, сигурно не. Ако имаше осигурен газ и всичко беше спокойно, тогава ще да е свършена работа според мен. Благодаря ви много за това участие. Предстои отоплителен сезон. Предстои отново да се срещаме и да коментираме темата. А след секунди ще отворим политическата тема. Останете с нас. Дойде времето за политическите анализи и прогнози, тъй като предизборната кампания започна по същество и това вече твърде ясно се забелязва в говоренето на политиците. В състояние ли обаче кампанията драстично да промени нагласите и изморено ли е обществото ни от избори? Отговорите на тези въпроси търсим с политолозите Боян Балев и Любомир Стефанов. Добро утро, господа. Добро утро, здравейте. Най-актуалната тема, може би, в момента е около Демократична България и продължаваме промяната. Все още има време да се случи едно предизборно обединение и съвместно явяване. На какво се дължат обаче според вас резервите в Продължаваме промяната? Предвид това, че социологията и математиката показват, отреждат евентуално първо място. Не е ли именно това най-голямата мотивация в политиката да си първи на избори? Хубаво, ще си първи, само че правилото ще падне, защото е наше мнозинство в парламента. Така че първи до закъде, първи с кой. Продължаваме промяната, опитат да носят имидж на победител, да създават аура на дали не незаменимост, продължение до някъде на арогантното поведение, което имах от предния мандат. Това, че от Демократична България стоят вече, нека така образно да го кажа, с протегната ръка в фоайето 15 минути, не говори много добре за нивото на политическа култура в Продължаваме промяната. Те все пак не са и партия, така че малко не са им ясни тези неща, за разлика от опитността, която сте от другата страна. Да се надявам, че само на това се дължи. При осмислене, виждане на някакви данни, което все пак е несериозно, защото социологията не би трябвало да бъде водеща, тъй като има нещо наречено политическа интуиция, политически разум. Но ако опре до математика, после ще слушаме много, много, много размишления в тази посока, които няма да ни харесат, ми се струва. Господин Барев. Поне според мен, във всички случаи, ако се обединят, излязат заедно на изборите, вероятно ще постигнат по-висок резултат. Но дали това ще е по-висок резултат от този на ГЕРБ, е трудно да се каже. И на следващо място, вероятно, ако пък се явят по-отделно, двата политически субекта може да имат повече народни представители, което наистина в един момент може да се окаже по-важно, защото е важна крайната аритметика, в крайна сметка. Колко мандата и дали с кои партии ще могат евентуално да съставят правителство. Ако, разбира се, имат нужната подкрепа. И все пак, къде са имали разминавания в посланията и в електората на двете формации? Тоест, крие ли и евентуални рискове едно обединение? Поне според мен, някакви основни рискове не крие. Вероятно, ако аз разсъждавам от гледна точка на Продължаваме промяната, има един такъв момент, че
Да, ще имат някакви относително фиксирани водачи на листи, но там нататък този разговор за листите би бил изключително труден и те, ако не са го почнали, аз съм категорично песимист за това, че те ще се явят заедно. И на следващо място, както и да си подредят листите, Демократична България има много по-сериозен политически опит и в един момент Продължаваме промяната може да се окажат първа политическа сила, но основната маса народни представители да бъдат от Демократична България, което по един или друг начин ще доведе до едно разместване на силите и може допълнително да създаде вътре напрежение в тази евентуална коалиция. Формирането на листи и личности в тях, това ли може да бъде голям препъни камък, господин Стефанов? И това, разбира се, да. Така е опита в Демократична България в пъти по-голям, да не казвам, не се измерим с този на Продължаваме промяната, които отново да подчерта, че не са партия. А така че това неминуемо води до последствия. Едното е при осмисленето наличието на структура, наличието на организация. Партиите работят така. Като включим и момента с преференцията, т.е. пренареждането на листите, наистина в един момент Продължаваме промяната, ако взема Демократична България в коалиция преди изборна, т.е. себе с обща листа, можем да станем свидетели на момента, където да, Продължаваме промяната пише отпред Демократична България след тирето, но хората, които ще бъдат в групата, да бъдат от Демократична България. Точно поради тази причина, че имат опит, могат да комуникират с избирателите и знаят как да направят така, защото абсолютно легитимно, законно, прозрачно пред всички да спечелят множеството от депутатските места в една коалиция. Това ще бъде голяма изненада за господата Петков и Василев накрая. Впрочем, понеже два пъти споменавате, може би е въпрос на време, на дни официално Продължаваме промяната да бъдат партия вече и юридически. Но как да тълкуваме изказването на Асен Василев, че има идеологически разлики между двете формации? Казва, Демократична България са десни, Продължаваме промяната са по-скоро в центъра. Ако позволите, няма такова нещо, като той да дава оценки, защото политиците в България трудно се ориентират в това, кое е ляво, кое е дясно. Те карат малко под оперативната с народните настроения и решават спрямо мига, кое е по-вляво, кое е по-вдясно. Така че нека питат нас от време на време за обща информация на малкото, как пише по някои други по-дебели книги. Но господин Василев очевидно позиционира неговата предстояща формация в ляво центъра, а не център лявото, искам да подчертая дебело. Така че му се струва от тази гледна точка, защото Демократична България се вдясно. Като видите състава на тази коалиция обаче на своря, там виждате ДСБ, виждате Да България, виждате Зелените. Точно в тази посока, отмествайки се към лявото. Така че не знам защо го казва. Освен това, Христо Иванов, мисля, че е лидерът на Да България и на Демократична България от основните лица. Беше казал преди години самото учредяване на формацията, че ще търси подкрепа и от ляво от дясно. Сега чуваме този ремейк, повтарян от господин Василев. Вашето мнение като анализатор, какво е за идеологическата принадлежност на двете формации? Без да искам да обиждам някого, аз мисля, че са и двамата изключително интелигентни хора. Но категорично съм съгласен, че не им е много ясно, поне то като цяло, нали, имат, разбира се, има в последните, може би, даже 10-20 години едно разместване на тези идеологически оси, но те категорично спорене и не вникват в този въпрос и така да се каже, както усещат момента, както го чувстват, както виждат, че ще съберат по-голяма подкрепа, така се и дефинират. Като в някакъв следващ момент могат да се окажат и леви. Имаше една реплика, мисля, миналата година за леви резултати с десни мерки, което до някъде ги отпраща към третия път, който пък е визия от преди 20 години за някакво ново ляво. Така че там при тях е сложно и според мен те и не вникват в това, а и в нашата ситуация в България в момента това дали си ляв и дясен, за добро или лошо, не е толкова решаващо, най-малкото как се самоопределяш. Не е определящо, да. Да се насочим сега към темата със служебното правителство. Господин Балев, на какво се дължи факта, че този кабинет на Румен Радев се приема много по-критично и по-остро от предишните му? Той се приема по-остро и критично, по-скоро изненадващо от една група политически субекти, от предишните управляващи. Защо те смятам, че няма да спечелят от това си поведение? Критиците на кабинета. Да? Критиците на кабинета, тъй като нито служебния кабинет, нито президента Румен Радев няма да се явява на избори. Румен Радев, моето мнение е, че и това служебно правителство, то не се отмества от някаква генерална линия на поведение, която той има още от първи му служебен кабинет в началото на първи му мандат. Там има всякакви хора с различна политическа ориентация. Може би това правителство е повече експертно, отколкото са били предишните. Там
предишните правителства, като че ли политическия момент беше по-водещ. Целта на президента е да организира, разбира се, честни избори. На следващо място действията по темата с газовата криза са логични. Със сигурност той предвижда и вариант, при който няма да се сформира правителство през ноември и на него ще му се наложи да носи отговорност със следващото служебно правителство за, така се каже, целият отоплителен сезон. След малко и за газа. Господин Стефанов, защо се посреща така този кабинет? Защото вече нараснало едно разбиране, една нетърпимост към това, защото властта да се съсредоточава в ръцете на малцина в тази държава. Промяната, продължаване промяната, коалициите, които видяхме, беше с тази заявка да демонтира подобен тип модели, авторитарни. Президента в такъв ключов чувствителен момент отново му се дава възможност да сформира служебно правителство и да управлява държавата фактически еднолично, тъй като министър-председателя, въпреки че са републиканска държава, в крайна сметка е назначен, а не е избран. Което ни води до това дебата, който отново активизирахме за преосмислене на ролята на президента в обществото и на служебните правителства като инструмент. Чуха се контрата и служебното правителство позволява именно авторитарна власт. От другата страна се казва, да, но служебното правителство организира безпристрастни избори. В крайна сметка такова нещо като безпристрастни избори няма. Въпросът е, че трябва да спазваме закона. И нещо, което съм казал винаги, мисля и често и в това студио. Ако се дърнем да се хванем, ще се хванем. Ние нямаме доверие базисно между себе си на човешко индивидуално ниво и на институциите си. Затова си задаваме тези въпроси и постоянно се чудим. Как беше в онази доста улична приказка? Дали няма да се минем? Някой дали няма да ни изненада? Това е несериозно поведение. В крайна сметка трябва да си ме доверя базисно ниво като хора, после като граждани. И трето, да сме сигурни, че законите са да се спазват от всички. И затова президента го гледаме толкова под лупа, затова гледаме действията на неговите министри. Дали няма да направи някъде обратен завой? Дали някъде няма да настъпи мутиката, както се казва, и защо го е направил, кой го е направил, как го е направил? Този разговор започва от базисното ни липса на доверие. Имаше ли опит, според вас, чрез политическото говорене, чрез сформирането на извънредния щаб, да се създаде едно излишно напрежение, което да оправдае евентуално сядане на масата на преговорите отново с Газпром? Заповядайте. Във всички случаи ни предстои тежка зима. Аз изслушах и предния събеседник. Ние имаме поне аз лични наблюдения и личен опит имам, че плащам повече за парно преди увеличението от юли месец. От август имаме 60% по-висока цена на природния газ, което неминуемо отново ще промени то доста рязко цената на отоплителния сезон. И това не касае само топофикациите. Все пак въпросът е дали се търси оправдание за подновяване на доставки от Газпром чрез политическо поведение на служебния кабинет. Във всички случаи оправдание за подновяване на доставки от Газпром има. Дали ще се стигне до там, предстои да разберем. Така или иначе ние ще имаме много вече имаме такъв сериозен проблем и има много сериозна вероятност цените да се качат още повече и да имат и не само да имаме проблем с отоплителния сезон, но и много сериозни бизнеси в България да пострадат и много хора да останат без работа. Така че със сигурност темата за газа ще бъде особено важна и е нормално правителството, както казах, Радев калкулира със сигурност и вариант, при който ще има следващото служебно правителство и цялата зима той ще носи отговорност за някакви неща, които са по една или друга причина започнаха от март месец и очевидно по новата цена на природния газ не са взети някакви сериозни мерки да няма такова рязко и радикално повишение. Господин Стефанов. За мен разговор е много по-прост, се свежда до нещо доста по-елементарно. Газпром не е търговски партньор с икономическа политика и предвидимо поведение. Газпром е външнополитически инструмент на Руската федерация. От тук нататък разговор е излишен. Не може да очакваш от такъв партньор, който е инструмент, да има някакво предвидимо поведение, да спазва договорите и да ги зачита тогава, когато те са сключени. Видяхме го не само случай в България. На мен лично ми омръзна случай да се казва, че България е била нарочена за жертва. Газът се спря на цяла Европа. Петрола също на част от нея. Сега, ако ми обясните, защото всички са си развалили договорите с Газпром или с Лукойл, това звучи меко казано несериозно. Всички виждат защо се случва това. Така, и стигаме до заключението. Газта поскъпна не само в Русия, поскъпна в световен мащаб. В това отношение газ има, тя трябва да се намери, да се направят съответните стъпки и да се плати такава, каквато е инфлацията, не ударява само България. Дайте да се разберем. Не само България страда на тези цени. Това, че държавата трябва да вземе мерки да компенсира адекватно тези, които наистина се нуждаят, а не на глава, е основната тема. И тук искам да ви раз усилия, и тук искам да ви приемственост с политиката и няма значение тогава наистина кой управлява. Само, че такъв дебат отсъства в момента в България.
И в оставащите минути от вас, господин Стефанов, да се насочим към темата за кампанията и конкретно за изборите. Изморено ли обществото ни от избори? Може ли тази кампания, която предстои, да произведе нещо сензационно, което да размести пластовете и нагласите? Обществото, че е уморено, уморено е, но уморено е, защото няма избор. Не защото не иска да гласува или че няма за кой да гласува, всъщност истинският фокален проблем. Така че кампанията може да произведе няколко димки, няколко бомби, да чуем отново някакви пикантерии, но по същество притеснявам се, че няма да създаде впечатление в гражданите, че имат алтернатива, че могат да се насочат да изберат някои да промени моделението, които да конструират модел, който да е предвидим устройчив и да произведе резултати в бъдеще. Близко за сега, за далечно никой не мисли. Даже с много голяма фантазия, аз не си представям какво може да се случи в чрезвичайно в следващите месец, може би 6 седмици, което да промени тази нагласа за доста ниска избирателна активност. Със сигурност хората и това според мен е до голяма степен вината и на тази четворна коалиция, която слезе от вас. Те, разбира се, има сериозно недоволство от управлението на ГЕРБ все още тези 10 години, но в някаква степен, може би не достатъчно голяма, беше компрометирана през тези 6 месеца идеята, че може да има промяна към по-добро. И за съжаление хората наистина не виждат алтернативата, която нещо много по-добро може да донесе в, след тези избори през 2 октомври. Да, остава ни половин минута. Блиц прогноза и от двама ви на есен. Кратко правителство или директно нови избори? Аз не бих се наел с такава прогноза. Все пак си мисля, че и при ниската активност ще имаме малко по-различни резултати от тези, които на този етап дават социолозите, а и е рано. Различен парламент. Добре. Надявам се на коледно чудо, смирение, разум в политиците. Тоест се надявате на правителство. Точно така. Благодаря ви за този анализ, господа. Добро утро. Останете с нас в следващите минути, защото предстои важен потребителски разговор. Ще говорим за икономика, финанси, доходите ни и за инфлацията. Разбира се, при нас са синдикалиста Мика Зайкова, икономически и финансов анализатор Георги Вулчев, както и Щерен Ожаров, икономически съветник на Българска стопанска камара. Казвам добро утро на всички ви и първо започваме с най-актуалната тема. Ще помоля за блиц коментар от ваша страна във връзка с рокадите на Булгаргаз. Оправдани ли са? Според вас те има ли нещо в дейността на дружеството, което да налага тази промяна в момента? Какво да ви кажа? Опитах се да разбера, нали, що за специалист е госпожата, която вече е шеф на Булгаргаз. И говорих с професор Димитър Иванов от Лондон и трябва да ви кажа, за мое съжаление, той си изказа много негативно за тази дама. Нали, аз не мога да преценя каква е нейната експертиза, но на господин професор се доверявам. Аз не мога да коментирам професионалните качества на новия изпълнителен директор, но сигурно според мен предишното ръководство на Булгаргаз, също предишното енергийно министерство, очевидно не се справяше много добре с кризисната ситуация, така че може би някакви рокади по тези ключови стратегически държавни предприятия са оправдани в настоящия контекст. Господин Ожаров. Аз също персонални промени няма как да коментирам. По-скоро бих обърнал внимание на това, че ние вече 2 години сме без енергийна стратегия. Всъщност, никой не говори за това. Вместо да се занимаваме с персонални промени, ние нямаме стратегическо поведение в енергетиката и проблемите в момента се дължат най-вече на това. Тоест, да, трябва ни дългосрочна политика. И точно сега към така основните теми на разговор, ние именно инфлационните процеси. Разликата в инфлацията от юли месец миналата година до сега е рекордните 17,3%. Обаче от началото на годината е 11,3%. А на месечна база вече е само 1,1%. Виждаме спад в рънението ръст в последното 3 месечията. За да бъдем обективни, да не внасяме едно излишно притеснение, можем ли да се концентрираме върху месечната инфлация и да кажем, че вече има трайно успокояване? Нека да си спомниме, значи, кой месец сме сега, юли месец, и кое 3 месечи сме. Няма начин в
това време инфлацията по отношение на храните да не падне по проста причина, че ние си произвеждаме всичко и плодове, и зеленчуци, и жито, и хляб. Така че това е съвсем резонно, но не бива да се осланяме на спада в някои, да речеме в храните, по проста причина, че просто времето е такова и само след един месец нещата ще се променят. Много е вероятно от сега до края на годината наистина да видим едно забавяне в ускорението на инфлацията, т.е. инфлацията да спре да се ускорява и да се застопори някъде близко до настоящите нива, които са около, в момента са 17%, може даже леко да се забави към края на годината. А защо мислиш? Но това така? Ще е чисто, поради чисто статистически базов ефект от това, че инфлацията в края на миналата година, последните месеци на миналата година, вече беше висока и съответно самия индекс на потребителските цени е от по-висока база. Но това не е нещо, което е, нали, самата фундаментална макроекономическа динамика си остава силно отрицателна в това отношение. Инфлационните тенденции и факторите, които причиняват високата инфлация, все още са на лице и най-вероятно инфлацията ще продължи да е дълбоко двуцифрена до края на зимата. Аз ви извинявам, ама не съм съвсем съгласна, че инфлацията ще почне да пада. По проста причина, че това, което причинява инфлацията, първо има война, която разделя света на две и която ни отделя от суровидния източник, който е Русия. Не става въпрос само за газ и за петрол, става въпрос за метали, за зърно и за много други неща. Така че това, което причинява инфлацията, не е отминало, нито има някакви данни, че ще намалее. Напротив, света влиза в рецесия и аз мисля, че инфлацията ще се ускорява, а не ще се намалява. Господин Ножаров. Тук трябва да кажем няколко неща. Лично моето мнение е, че инфлацията наистина ще остане на досегащите нива, като на годишна база ще е някъде около 15%. Разбира се, тук българския лев е привързан към еврото. Също и България оперира с позиции в долари. Всички монетарни мерки, които бяха предприети в САЩ и в ЕС за охлаждане на инфлацията, ще дадат ефект във връзка с токообмена. Наистина, голяма част от инфлацията се дължи на инфлация на предлагането, но търговските вериги имат способността да се приспособяват към такива външни шокове, така че такова приспособяване е започнало. Това не трябва да ни успокоява обаче, тъй като инфлацията е важна за България, защото до година ни очаква конвергентен доклад с оглед присъединяването към еврозоната и ние трябва да стараем да доведем до едни поносими нива. Едно допълнение към статистиката. Нека видим не само кои стоки спадат, а кои категории се увеличават. Да, и като говорим за категории, в момента това виждат и зрителите ни. Култура и развлечения, хотели и ресторанти. Нали, това са малко сезонни пикове, които дърпат нагоре, а поевтиняват реално и транспорт включително. Тук падна петрол на международните пазари спрямо на предходни нива, които бяха до около 117 долара на барел, сега е 93-95. Има и редица тенденции, които са в обратна посока, т.е. храни, облекло. Не може да кажем, че това са и само сезонни колебания. Т.е. както госпожа Зайкова каза, в областта на храните, но въпреки всичко, инфлацията, която е двуцифрена и в такива обеми контролируема, но още еднъж казвам, не трябва да ни успокоява. И тук да намесим начина, по който изразходваме парите си, отново статистика на НСИ, най-много пари отиват за хранителни продукти, над 30%, 17% за жилищни разходи, над 12% в данъци и осигуровки. Допринасят ли тези специфични наши потребителски нужди за това да усещаме повече инфлационните процеси? Ама ако погледнем в малката кошница, ще видим нещо, което е по-обезпокоително. Докато общо храните, нали, се повишили само там с 19,3, ако не ме лъжа паметта, в малката кошница храните върват между 30 и 40%. Тези, които най-употребяваните. И за съжаление, това са нещата, които употребяват най-бедните хора. И бедните стават по-бедни.
за съжаление. И по повод на това, което каза колегата, аз искам да обърна внимание, че докато ФЕД тръгна на време и вече е увеличил лихвите достатъчно и в Америка вече инфлацията общата пада с близо 1%, мисля, че Европейската централна банка закъсня. Ама закъсня не от невежество, а от факта, че задлъжнялостта в еврозоната е особено висока. Ето ще ви дам пример. Гърция, Италия, има Гърция, Испания. 189,3% дългове от брутния вътрешен продукт. Има 7 държави над 100. И за това Европейската централна банка действа по, но ефектът е малък. Това със сигурност го има като фактор, но вече лихвите започват да се вдигат и ако се вярва на това, което казва Европейската централна банка, ще продължат да ги дигат, докато инфлацията не се успокои евентуално до целта от дългосрочната цел от 2%. Това дали ще се случи и в какъв времеви диапазон ще може да бъде постигнато е много сложен въпрос, защото и самите инструменти, които Европейската централна банка използва в момента, са ограничени именно поради това, което казвам, че Жайкова, защото те се опитват да продължават да подкрепят задлъжнените економики. Тя има намерение само още 0,5 да дигне и нищо повече. Да, за септември, но, но аз очаквам и да има със това още едно вдигане в края на година. Да се насочим сега към темата с доходите и отново ситуацията у нас. Ще могат ли те да наваксат тази инфлация през последната година? Господин Ножаров, какво увеличение да очакваме в частния сектор на годишна база? Анализатори предричат 10, 20, дори 30%. Това постижимо ли е? На доходите? Нека първо да кажем нещо по-важно и то е дали последните бюджети, тук броя актуализациите, които са правени, по някакъв начин намаляват неравенствата в доходите или ги увеличават. Моето мнение е, че в голяма степен те дори увеличават неравенствата в доходите. Тоест, ние говорим за една погрешна бюджетна политика. Тук нали, може да цитираме отново за COVID-добавките, които бяха еднакви за всички. Отстъпките в горивата еднакви за всички. Мога да изборявам над 10 неща. Реално това увеличава неравенствата в доходите. Още повече ние нямаме, например, дефиниция за енергийна бедност все още. Всичко това реално влияе на така наречената психологическа инфлация. Тоест, което усещането за неспособност на потребителите да задоволят основните си потребности. И то на определени категории от населението, които реално са в дъното на опашката на неравенствата. Трябва да насочим усилията си нататък от гледна точка на бюджетна политика. Не го правим. Това е за мен главният проблем. България има най-високите неравенства. Коефициента на Джини 40 за 2021. Тези неравенства са главно от погрешна икономическа и бюджетна политика. Господин Вълчев, кого е топката за да се покачат доходите значително? Държавата посредством мерки или пряко в компаниите? По принцип, топката в отчаянието на доходите е в реалната икономика и в частния сектор. Държавата, колкото и да се опитва да налива пари, по какъвто и да е начин да го прави, тя не може да постигне естествено и устойчиво в дългосрочен план покачване на доходите. Освен това, това, което се прави до сега като мерки уж за компенсация срещу инфлацията, те според мен, първо, това е много легитимна критика, че се раздава просто на калпак, няма никаква диференциация, да се таргетират някакви неравенства. Но другия голям проблем е, че това е погрешна фискална политика в период на толкова висока инфлация, защото се раздават пари на калпак, които стимулират потреблението, но същевременно производството изостава. Единственото нещо, което постигат тези надати пари, е да помпат инфлацията още повече. Значи, колкото и не, нали, ако трябва да си говорим реално, разковничето за дигането на доходите е в инвестициите. Точно така, да. В инвестициите. Ако има нови инвестиции, за да може да се повиши конкурентоспособност и по-висока печалба, да. А какво правим ние? Първо, няма, извинявай за израза, кьоров инвеститор,
който да иска да инвестира в България по проста причина, че няма нито от съдебна система, нито върховенство на закона, да не говорим за корупция. Но най-важното е, че дори държавните инвестиции не се ползват по предназначение, а са като някакъв буфер, който в края на годината ще раздадеме, както казва колегата на Калпак. Разбираш ли? А ние, това е погрешна политика. Инвестициите са изключително важно нещо, за да може нашата икономика да стигне на нивото на 20-ти век. Изоставането на инвестициите в настоящата криза се забелязва много видимо в последните данни за БВП, които показаха, че бруто капитал, образуване на основен капитал, е на най-ниското ниво на практика от 2008-2009 година, самото с последната голяма криза. И всъщност по-големия принос в тази част на инвестициите към БВП идва изцяло от инвентари, т.е. запасяват се фирмите, особено първото тримесечие на тази година, когато се видя, че инфлацията ще е по-трайна, имаше огромен скок на инвентарите, но дългосрочните инвестиции паднаха на рекордно ниски нива. От каква държавна помощ в момента се нуждае бизнеса и от какво ще се нуждае на есен? На първо място, разбира се, това беше ясно заявено от страна на бизнеса, държавна подкрепа по отношение на цените в енергетиката. Това е на първо място. На следващо място, държавна подкрепа по отношение на намаляване на административната тежест в редица области. Например, административната тежест, която беше намалена за собствени енергийни източници на фирмите от последното Народно събрание, не беше достатъчна. Тя дори е съвсем минимална. Там доста неща трябва да се пипнат още и да се работи. Друга енергийна подкрепа е засилване на програмите, насочени към бизнеса по плана за възстановяване и устойчивост. Трябва да има приемственост между служебното правителство и предходното по отношение на срочността на обявяване на обществени поръчки, на грантове, на проекти, тъй като сроковете са много къси. Също и оперативните програми все още не се движат много добре. Така че всички възможни финансови източници, които са насочени тук, както каза госпожа Зайкова, към инвестиции, които да намалят инфлацията на предлагане, т.е. така наречената производствена инфлация, която е основната в момента, трябва да бъдат активизирани до края на годината. Госпожо Зайкова, не мога да не ви попитам за пенсиите. Какво трябва да се направи по отношение на тях в тази нова реалност и в предстоящите времена? Честно казано, в момента пенсионния фонд е в един дълбок дефицит. 4 милиарда. Нали? 4 милиарда. И това не става само с дигане на осигурителни вноски, а ръст на доходите на тези, които в първия стълб трябва да вкарват пари, това са работещите, както виждате, много нисък, 7,7, при липса на инвестиции едва ли ще стане много висок. Ето защо пенсионната система се нуждае от сериозен ремонт. От сериозен ремонт и от дисциплина. И казвайки сериозен ремонт, това е моята болна тема, непрекъснато си мисля, че ние произвеждаме бедни пенсионери, защото имаме таван на максималния осигурителен доход. Да, верно, той се дигна от 3 на 4 хиляди лева, ама аз питам, има момчета и момичета в IT сектора, които получават по 10-15 хиляди лева заплата. Нали? И те си ги заслужават. Защо от тях трябва да произвеждаме бедни пенсионери? Нали? Постепенно този таван, не постепенно, възможно най-бързо, трябва да изчезне. Нали? Това е само една малка брънка в пенсионната система. Но искам да кажа, че и това, което се прави в момента, е правим едни пенсионери по-богати, условно казано, и едни по-бедни. Да. Защото увеличихме, нали, да всички дадохме 60 лева. Увеличихме с 10% и какво стана? Хората с минимална пенсия и увеличението им реално е 37 лева. 37 лева или 1 лев на ден.
А тези, да речем, които взимаха до сега 1500 лева пенсия, нали, те си я заслужават хората. А, някои от тях даже заслужават повече. Но така или иначе те получават по 5 лева на ден, т.е. 5 пъти повече. С 1 лев на ден, какво ще направи един пенсионер? Аз съм съгласен, че пенсионния модел като цяло има нужда от сериозна реформа. Ама не забравяй, че... И освен това, в настоящия контекст, това, което се прави като политика, този опит, чрез наливане на пари в пенсии, да се надбяга инфлацията по някакъв начин, това не може да бъде постигнато. Госпожа Зайкова много правилно каза, трябва да има дисциплина, особено в фискално отношение. И именно в контекста на този огромен дефицит, не трябва новите разходи за пенсии да изпреварват ръста в приходите от осигуровки, защото така положението става по-зле. Докато не решим този проблем с дефицита и не измислим как модела може да устойчи в дългосрочен план, трябва да се избягват всякакви такива резки, необмислени покачвания на разходите за пенсии. Ама още сега увеличението на пенсиите, това, което идва, нали, ако го направят през октомври, ние, то няма пари за него. За него трябва да търсим или заеми, защото няма как да променим данъчната система, нито можем. Освен това, ако си спомняш, и вече, нали, инфлационният данък е отрицателен за приходите в бюджета, по простата причина, че всички си отчитат, примерно ДДС-то, казват, има да даваме толкова, ама не плащат. И това, и разликата е 3 пъти от началото на годината. Ако този недостиг, т.е. неплащането на данъка, който дължи, ще бил 210 милиона, сега е 600 милиона. И икономически въпрос към вас, господин Вълджев. Неизбежна ли е рецесията? Готови ли сме за нея и ще бъде ли все пак тя част от решението на борбата с инфлацията? За България все още не е сигурно дали сме, ние да ще влезем в рецесия, но ключови търговски наши партньори и дестинации за нашия износ, като Германия, те вече там вероятността е 60% според експерти. Няма ли да има верижна реакция към нас от това? Много е вероятно да има верижна реакция. Със сигурност аз очаквам осезаемо забавяне на растежа следващата година. Дали ще влезем в рецесия? Ако имаме адекватна тук политика на местно ниво, може и да се разминем с нея. Не, нека първо да има правителство. До голяма степен това зависи от най-вече от външни фактори. Може би на същия въпрос бих казал, че според икономическата теория, следва цифри на инфлация, рецесията е неизбежна. Единствено, дилемата е лека рецесия или тежка рецесия. Да, иначе, следва цифри на инфлация, винаги автоматично и няма такъв случай да не следва рецесия. Ама Европа е нашия основен търговски партньор. Германия, нали, големи. Европа е нашия. И ако те изпаднат в рецесия, ние няма начин. По-важният въпрос е ние какво правим с бюджет 2023 година, който беше повдигнат и от колегите, тъй като най-вероятно разходната част е увеличена съществено. Това беше казано от служебния министър на финансите. 6 милиарда и половина. Тук имаме следните дилеми. Увеличението на данъците може да се каже, че е невъзможно при нас. Следващия вариант – дефицит, т.е. и външни заеми, заради конвергентния доклад за присъединяване към еврозоната също ги изключваме. А третия вариант, който следва, това е намаление на публичните инвестиции, т.е. капиталовите разходи, което е много лошо за икономиката, защото следващите 3 години, примерно, на бизнес цикъла, икономиката ще върви надолу, без капиталови разходи. И това е един омагьосен кръг, т.е. 3-те алтернативи като цяло имат хихче. Каква е евентуално 4-та алтернатива, аз не се сещам, освен намаление на публичните разходи и тяхто преструктуриране, но ние като извадим тези, които са задължителни и обвързващи, от гледна точка на това, че има определени публични политики, по които са поети ангажименти, това също ще стане много трудно. Тоест, политическия контекст... Остава ни буквално минута, бърз коментар от вас и за финал. Политическия контекст е твърде волатилен, за да има някакво преструктуриране на разходи. Даже е по-вероятно следващия парламент да се задълбочат още повече настоящите текущи разходи. Най-вероятното е, ще имаме до година по-голям дефицит и
капиталите разходи ще са по-ниски. Значи, само да кажа едно изречение. Много бързо. Нека да отчитаме реалната и политическа обстановка. Момчета, влизаме в най-вероятно в изборна спирала. Това означава някой в помеждутъка да раздава пари, а не да намалява разходи. Сега ще коментираме точно политика с Антоанета Цонева от Да България. Благодаря ви много за този разговор и за вашият анализ. Ще се виждаме скоро. Продължаваме след секунди. Останете с нас. Има ли коалиция между Продължаваме промяната и Демократична България? Гостува Антоанета Цонева. За пробива в историческите спорове между България и Република Северна Македония. Професор Иван Илчев. Сега от икономика по естествен начин се прехвърляме на политика. Водещата политическа тема на последните дни и седмици е дали Продължаваме промяната и Демократична България ще постигнат споразумение да се явят заедно на избори. Темата е ключова, защото социологията и математиката показват, че в такъв случай можем да говорим за една обективна заявка за първото място на изборите на 2 октомври. Какви са изгледите обаче да видим обединение и за другите важни теми ще коментираме сега с Антоанета Цонева от Да България. Здравейте, добре дошли и благодаря ще при нас. Добро утро и благодаря за поканата. Вчера се регистрирахте по-отделно с Продължаваме промяната, но все още има време за предизборно обединение, десетина дни, ако не се лъжа. Какви са изгледите това да се случи към момента, госпожо Цонева? Вчера Демократична България се регистрира за избори с над 8000 подписа, включително имаше и електронни такива. Също направиха и колегите от Продължаваме промяната. И както отбелязахте в началото, една стратегия политическа и кампанина би трябвало да бъде насочена към спечелване на изборите и към ясна и категорична заявка за първото място. В следващите дни ще има решение в тази посока. На какво се дължат според вас резервите у Продължаваме промяната? Те гледат социология, както и ние. Обсъждаме тези данни и предстои да се вземе решение. Социологията е едно на ръка, обаче имате ли вече концепция за кадрите, за листите по места най-вече? Защото това е ключова тема. Дори анализаторите няколко пъти споменаха, че за това трябва да се разберете. Когато започнат реални преговори по отношение на формиране на обща коалиция, тогава разговора за това какви лидери, какви кандидати ще издигнем в избирателните райони ще бъдат на масата. И аз смятам, че това не може да бъде и не следва да бъде препъни камък в нашите разговори. Знам, че е пикантно. Знам, че винаги е на радара. До каква степен едно или друго политическо его на един или друг кандидат ще взриви преговорите в определени части, но аз смятам, че ние доста добре сме се опознали, защото бяхме заедно в управление, така че не мисля, че това би могло да бъде, препъни камък. Да, питам ви не, защото е пикантно, защото е ключово от организационна гледна точка. И знам, че много често има проблеми в личностния подбор, но говорим ли за едно припокриване на стратегическите цели между вас и Продължаваме промяната или по-скоро за тактически ход, насочен само към първото място? Пак казвам, стратегията, която ще бъде избрана в тази кампания, има отношение действително към това дали ще бъде направена категорична заявка за първото място и за спечелване на изборите и оттам нататък за формиране на мнозинство, което може да модернизира страната и да изчисти от корупцията. Това е единственият смисъл на тези разговори и оттам нататък на самата кампания, защото това са четвъртите избори за година и половина. И ако ние действително се запътим към една стръмна изборна спирала, в която да няма парламент, който да взима решения, да приема закони, през страната наистина предизвикателствата ще бъдат още по-големи, макар че и в момента са много-много сериозни. Това е, трябва да бъде единствената цел на политиците, които днес се явяват на избори. И за да затворим тази тема, има ли нещо, което ви притеснява в самостоятелното явяване от Демократична България, тъй като виждаме, вие сте страната, която е настоятелна в своите искания и предложения. По-рано в студиото ни анализаторите казаха, стоите с протегната ръка, а пък от другата страна има резерви.
Демократична България има много устойчива подкрепа. Последните социологически данни показаха и ръст в нея. Ние не се притесняваме да се явим сами на избори. На практика нашата предизборна кампания на Демократична България започна още с събирането на подписи за подкрепа. Нашите кандидати, нашите бивши министри, депутати, активисти, всички бяха на улицата и внесохме нашата подписка вчера. Ние сме в кампания и каквото и да се реши, това, което ние ще отстояваме, е принципите, свързани с свобода на икономическата активност, не промяна на данъци, върховенство на правото, подкрепа на иновативният бизнес. Всичко, вие, избирателите знаят кои сме и какво може да се очаква от нас. Ние сме ясен, предвидим, надежден партньор и това сме го показали. Така че ние сме в кампания и нашите послания са много, много ясни и категорични. България има нужда от рязка модернизация. Искам да подчертая, че дори в тези, на пръв поглед, технически действия по регистрация в ЦИК, това, че ние внасяме електронни подписи, това, че ние обжалваме решението на ЦИК за това, че той се опита отново да препречи възможността да се използва електронния подпис в административните процедури на изборния процес, показва, че и в момента ние налагаме решенията, от които има нужда тази страна. Тоест, ние не сме спрели и нашите цели, нашите приоритети ги реализираме дори в момента. Ние сме гаранта за това, че България ще има дигитализация, че административните услуги през едно приложение ще бъдат достъпни за всеки, че главният прокурор ще бъде поставен под демократичен контрол и мисля, че сме го показали със своето устойчиво и неизменено във времето поведение. И смятам, че това в политически план е много важно. Да се знае кой е на терена и с какви намерения идва и какво може да се очаква от него, според мен за избирателите е много важно. Сама отворихте темата за приоритетите в кампанията и за посланията, така че да ви попитам относно това как избирателите знаят как да разграничават партиите дълго време. Анти-ГЕРБ риториката и заряда беше движеща сила преди и след избори. Продължава ли според вас това да бъде така? И вие да бъдете виждани като една контратежест на ГЕРБ? Аз смятам, че тази кампания трябва да бъде обърната към бъдещето. Затова се явяваме в това състезание, за да се предлагат решения. ГЕРБ и техният лидер показаха през последните месеци, когато бяхме в парламента, че не са разбрали своите грешки. Тяхната яростна съпротива срещу съдебната реформа и абсолютно безусловната подкрепа на властта на главния прокурор показва, че те не разбират какво означава приоритета, който поставя Демократична България за върховенство на правото. Още повече, че в тази кампания господин Борисов в типичния си стил си позволява открити лъжи, с които плаши и манипулира хората. Казвате ли всичко неговото това, че невъзможна е евроатлантическата коалиция? Моля да завърша. Поведението му в Димитровград, когато обяви, че Неохим затваря, защото заради високата цена на газа, веднага беше опровергано, тъй като предприятието има рекордна печалба за първото 6 месечие. След това твърденията, че се уволняват хора, защото няма работа, беше опровергано от инспекцията по труда. И е редно политическите лидери в страната, когато се обръщат към хората, да боравят с факти и да използват истината. Така че призовавам ГЕРБ в тази кампания да се откажат от своите манипулации, да се фокусират върху това, което могат да предложат, а не да лъжат. Бисмарк има една крилата фраза, че най-много се лъже преди избори, по време на война и след лов. Добре е да не следват този принцип, защото именно това отблъсква хората от участие в политическият процес. Когато се използва лъжа,
когато целенасочено манипулираш, използваш страховете на хората в един момент, в който определено ние имаме много кризи за решаване. Това не е ярко политическо поведение, което е поведение на отговорност. И затова, когато ме питате къде са ГЕРБ по този терен, ами те са в оная негова част, в която господин Борисов лъже избирателите и е редно да се извини. Добре, да разбираме, че а каза, че никога не е лъгал. И беше опроверган няколко часа от Владислав Панев от Демократична България. С това опровергавате и възможността за евроатлантическа коалиция с ГЕРБ, наистина, нали така? С това казвам, че ГЕРБ не може да бъде партньор, докато не разберат нашите приоритети. Пак ви казвам, яростната съпротива, която те оказваха в парламента, защото аз видях с очите си, по отношение на промени, свързани с съдебната власт и защитата на главния прокурор, ги показва като едни партньори на онези сили, които не искат България да върви напред. Тоест, те са партньор и защитник на статуквото. А ние имаме нужда от друго. Ние имаме нужда от бърза, рязка модернизация на страната, от свобода на бизнеса, от ясни правила, от чиста съдебна система, която да отстрани от политическият терен корумпираните играчи и да остави институциите да работят и да създават една устроена държава. Това е Демократична България и това е моя отговор на вашия въпрос. И в финалните минути на разговора ни, тъй като сте и изборен експерт, ще успее ли според вас и на този вод машинното гласуване да предотврати купения и контролиран вод? Да, разбира се. Това беше доказано през всичките тези опити, в които е използвано машинно гласуване. България се освободи от най-тежкия си бич. Изборния процес се освободи от недействителните бюлетини. Знаете, че ние имахме процент на недействителни бюлетини в зависимост от изборите, които се провеждат между 5 и 15%, което ни доближаваше до страни като Хондурас. На последните избори имаше само 11 000 недействителни бюлетини през ноември и то в секциите, в които се гласуваше с хартия. Така че да, именно за това Демократична България толкова настойчиво и толкова ясно и абсолютно неотстъпчиво в последното Народно събрание не позволи да се реализира опита да се върне хартияното гласуване. И да, пак казвам, много сме последователни в това, което искаме и което правим по отношение включително и на изборния процес. И едно последно нещо искам да отбележа. Много е важно това за избирателите извън граница. Там също ще има, разбира се, машинно гласуване. Вече са обявени 734 точки, в които спрямо предишните избори могат да бъдат направени секции. Предстои обявяването и на още. Но това не е края на процеса. Да, и бих искала да, призова хората в чужбина да се записват в нашата платформа Тиброиз 4.0, защото има нужда от много застъпници, има нужда от участници в тези многобройни комисии, които ще се увеличават тепърва. Така че наблюдаваме много отблизо всяка една стъпка, свързана с изборния процес и се опитваме с информация и с въздействие да помагаме по отношение на неговото нормално реализиране. Благодаря ви много, Антонета Цонева от Да, България за изборите и възможните коалиции. Продължаваме на тема Република Северна Македония. Останете с нас. И към темата, за която малко позабравихме напоследък, става дума за отношенията ни с Република Северна Македония и по-точно за изясняването на историческите въпроси. Какво означава постигнатия пробив, както го нарекохме на съвместната комисия? Ще коментираме сега с професор Иван Ячев. Добро утро. Добро утро.
Професор, да започнем с разяснение. Какво гласи самата формулировка и конкретиката? Потвърждава ли се, че Самуил е български цар и какво да кажем за другите светли личности от нашата история? Вижте сега, думата пробив не бих я използвал. Защото става дума за събития от 2019. Защото, да, става въпрос за събития от 2019, които сега намират политически израз. В крайна сметка. Това са точки, по които ние постигнахме съгласие, макар и трудно. Нека да говорим, макар и трудно, но в тях се постигнахме това, което искахме и за Самуил, и за Климент, и за Наум, за Кирил и Методи. Така че в общи линии, да, това отговаря на, нека да кажа, това отговаря на историческата истина. Не че е в наш интерес, а просто отговаря на историческата истина, която се доказва в стотици изследвания по света. И това звучи съвсем естествено у нас, обаче как се гледа и приема в Република Северна Македония? Вижте, много зле ще се приеме. На мен не дожаля за професор Драги Георгиев. Той е един много добър учен и се справя много добре с ръководенето на тяхната част на комисията. Потушава конфликтите, така че нямаме някакви критики към него. Натовариха го той да изнесе пред обществеността споразуменията ни. Макар, че това е политически въпрос. Това е въпрос договореност между двете министерства на външните работи на двете държави. И те трябваше да си поемат отговорността, защото всъщност Министерството на външните работи на Северна Македония не е поела отговорността. Защо сега през 2022 година се публикуват решения, които са взети през 2019? Да, и тъй като казахте, че това е политически въпрос, за това ли става дума? Нарочно ли е изчаквано 3 години? Някакъв страх ли има у северномакедонските политици да не бъде по-рано? Вижте, има страх, разбира се, защото вижте, у нас се основава, примерно, партия, нова партия. И след 6 месеца при вас сядат някои от нейните ръководители и казват, ние политиците. Той за 6 месеца се убедил, че е политик. Населението в Северна Македония продължение на 80 години го убеждават, че е македонско население. Така че трудно. Процесите вървят трудно. Освен това, много ви моля да няма прекомерни очаквания. Към работата на комисиите? И към работа, и към това, което е публикувано. Защото то едно е публикувано. Съвсем друго ще бъде, когато влезе в учебниците. Всъщност, то ще влезе ли със сигурност в учебниците или става дума за формулировка, която е за съвместни чествования? Как да ви кажа? Това беше много смешно, между другото, на комисията, защото ние отначало се споразумяхме сравнително лесно за съвместните чествания и след това, когато трябваше да сложим основата за тези чествания, т.е. защо ги честваме тези хора, защото са част от общото историческо минало, изведнъж колегите се запънаха. Това е честването било едно, учебниците били друго. В крайна сметка сега приемат за учебниците, но как да ви кажа, аз съм от поколението, което като бяхме 10 годишни, когато бях 10 годишен, ми убеждаваха, че през 1980 година ще живея при комунизма. Така че в момента тези споразумения ще влязат в учебниците. Кога ще влязат, как ще влязат, е много труден въпрос, защото имайте предвид, че не е в лека позиция и властта в Северна Македония. Тя, ако почне да налага тези споразумения задължително, моментално ще почнат да говорят за цензура, политическа цензура, ще намерят играчи, които да ги подкрепят и така нататък, и така нататък. Така че много усилията тепърва предстоят и от тяхна, и от наша страна. Но все пак много е важно в Северна Македония за първи път открито да се казва, че Самуил е цар на България, да се казва открито, че Климент и Наум са изпратени от българския княз в Македония, днешна Северна Македония, тези неща до сега не са били казвани. И както казахте, е ключово те да влезат в учебниците. На каква фаза е работата на комисията, кога ще може да бъде затворено средновековието? Знаем от ваши колеги, че все още е задълбана работата. Ние вървим в обща линия към приключването на средновековието. Остава на практика 14 век. Там ще има, предполагам, някакви спорове за царството на Марко Кралевити и така нататък. Но това не е толкова. Това не са толкова спорни. Аз съм напълно съгласен с Драги Георгиев, че истински спорните въпроси ще дойдат пред дой, когато стигнем 19-20 век. До възраждането и до войните. Да, това вече ще бъдат истински спорните въпроси. Но като гледам
темпото, с което се движим, ми се струва, че аз отдавна, че съм пенсионер по това време. И в този ред на мисли, колко време, 10-15 години, ще може ли в този диапазон да бъдат решени исторически? Няма времева граница за това нещо и не би трябвало да има. Не би трябвало да се поставят ограничения за времето, защото тук става въпрос за убеждение, тук не става въпрос за налагане, не става въпрос да го удариш с чук по главата противника, за да разбере, че трябва да се промени. Тук става въпрос за убеждение. Когато започваше работата на комисията, президента Радев помня, че ни извика, септември месец беше, и каза, искам, това винаги си го спомням с удоволствие, искам до ноември всички спорни въпроси да бъдат решени. И помня, че тогава му каза, господин президент, ние до ноември не можем даже да набележим спорните въпроси. Толкова са много. Така че нещата, нека да вървят естествено, да не ги изнасилваме, да ги не ги насилваме. Много е трудно. Много е трудно. Вие виждате в България електората, за който говориха до сега, колко, каква част от по-възрастния електорат продължава да гласува в съгласие с спомените от преди 89-та година. А 89-та година беше преди повече от 30 години. Така че нещата се променят бавно. И в тази връзка все пак успя ли приемането на френското предложение по някакъв начин да отпуши процеса на работите на съвместните комисии? Ами, струва ми се, че френското предложение успя... Не, комисиите нямаме връзка с това. Струва дава се, политическа че... зелена светлина да, все пак за действие. Това ще да кажа точно така. Френското предложение позволи и на властта в Скопие, и на нашата власт да кажат, ето на, може да си измием ръцете, да приемем едно европейско предложение и да работим с него. Кога се предвижда да е следващата среща на комисията? Доколкото си спомням, беше 14-15 септември и в Скопие. На нея ще се обсъждат вече кой век засягаме? И не, продължаваме с средновековието. Мисля, че ако имаме късмет, може да свършим с средновековието. И какъв е точно механизм, още веднъж да припомним? Решенията, които вие взимате, биват предлагани на правителствено ниво, които нямат право да ги променят, могат само да ги приемат, нали така? Вижте сега, за съжаление, беше нарушена до голяма степен процедурата. Ние очаквахме, че нашите решения, или това споразумение по-скоро, което сме стигнали, ще бъде публикувано от правителството и препоръчано на Министерството на образованието да бъдат включени в насоките, които Министерството дават за написване на учебници. Очаквахме, че ще бъде публикуван, всяка година ние правим доклад, годишен доклад за резултатите, постигнатото през годината. Предварителната уговорка беше този доклад да се публикува. До момента мисля, че не е публикуван нито един доклад. Очаквахме да се публикуват протоколите, защото това не са тайни неща. Протоколите на заседанията. Това е един протокол, е 40 страници, примерно. На сайтовете на съответните министерства. Всъщност това, което беше постигнато сега и което е много важно, е, че част от тези неща, които очаквахме, се осъществиха благодарение на, трудно ми е да кажа, добрата воля на двете правителства, добра воля има от наша страна, но благодарение на съгласието на двете правителства. И тъй като споменахте, очаквате най-сериозни проблеми 19 и 20 век обсъжданията. За финал на разговора ни, в вашите диалози с колегите от Северна Македония, например, как ще бъде, каква ще бъде формулировката на Илинденско-Преображенското въстание? Ами ние им предлагахме още преди години да включим в общото честване Илинденско-Преображенското въстание. При тях не се говори за Преображенско въстание. Всъщност те опитват по някакъв начин да разделят въстанието на две. Въстанието в областите на Македония и въстанието в Странджа. А всъщност това е въстание подготвено от една и съща организация, с едни и същи цели, с едни и същи ръководители. Няма никакво основание те да се разделят. И в общи линии не приеха нашето предложение. Много ви благодаря за този разговор, професоре. За пробива, който всъщност не е пробив, е събитие от 2019-та и за причините, защо чак сега разбираме за него. Благодаря ви. Сега продължаваме, т.е. завършваме предаването си с летния туристически сезон, който знаем, че е в разгара си, завършваме с морски теми. Потокът от сънародници, както знаем, доста често предпочита гръцките плажове. Десетки хиляди са българите, които пътуват към водите на южната ни съседка. Защо обаче решават да прекарат своята ваканция далеч от родното Черноморие? Отговорът следва от нашия кореспондент в Гърция, Ангел Тошев.
Плажовете в южната ни съседка са препълнени. Сред плажуващите често се чува и българска реч. Част от сънародниците ни споделят и защо са избрали гръцкото пред родното море. Морето е идеално чисто. Шезлонгите са безплатни, стига да си клиент на заведението. Спокойно е. Не бих казала, че е по-скъпо. Личи си, че има повече крайбрежна линия. Хората не са толкова нагъчкани и някак си по-леко се диша. По-хубава храна, по-евтино. Цените в гръцката търговска мрежа са дори по-евтини от родните магазини. Така, например, килограм агнешко струва 7 евро, свинското месо се търгува за 5 евро за килограм, а за 2 килограма овче сирене си пригответе 9 евро. Значителен спад в цените вече се усеща и при плодовете с около 40%. Важно уточнение, че при храните от първа необходимост Гърция не се начислява ДДС. По ресторантите може да си поръчате гръцка салата между 4 и 5 евро. Малка бутилка луз от 200 грама пък се продава между 5 и 6 евро. Ако сте избрали да вечерите в ресторант на брега на морето, е необходимо да си приготвите около 80 евро. На фона на рекордната посещаемост на Гърция през това лято, обезпокоителен е фактът, че броя на заразените с COVID в последните дни е над 130 000. В обществените места на закрито носещите маски се редуват с други, които не приемат сериозна опасността от заразата. Сега имаме много туристи. Някои носят маск, други не носят. В момента в Гърция е необходимо за сигурността на хората. Спокоен съм, аз съм вакциниран. Надявам се да не ме фаща както други хора. Той в България има доста така заболеваемост в момента, която прогресира. Може навсякъде да хваниш COVID. Ако тръгнеш да мислиш за лоши неща, поспай ваканция, слънце, море. Над 1 милион българи са решили да посетят южната ни съседка през това лято, сочат данни на гръцкото министерство на туризма. Да, разбираеми са причините, поради които някои наши сънародници избират почивката в Гърция. Въпреки това, ние винаги използваме поводите, когато говорим за туризъм, да призовем да се ходи на нашето родно Черноморие, да оставяме и да инвестираме своите пари в родната икономика и да стимулираме нашите съграждани, търговци и хотелери там. А и да не забравяме, че въпреки ужасяващото строителство, все още има много приятни и спокойни и хубави места, както по южното, така и по северното Черноморие. Така че винаги ви предлагаме да обмислите море в родината преди да изберете Гърция. С това слагаме и точка на днешното ни предаване. Предстои да се видим утре в 6.55, когато отново тук ще бъдат новините, интересните и качествени анализи и коментари към тях. И най-вече не забравяйте, първи сме!